Как да прекратим токсична връзка или отношения с нарцисист? Останете до края на това видео, за да разберете защо е необходимо да останете последователни и след като сте осъзнали това решение, да останете верни на себе си. И така, в много случаи най-ефективният метод, най-сигурният начин е да прекратите абсолютно и тотално контакта с нарцисист. Или така нареченото no контакт, без контакт, никакъв контакт. Това е средството, което е изключително важно. Никакви съобщения, никакви отговори на неговите пингвания, на неговите въпроси, на неговите съобщения. Никакви обаждания от ваша страна и никакво следение, проверка в социалните мрежи. Защото всеки един контакт с него, дори и най-елементарният, и най-краткият, и най-баналният, дори един отговор добре съм, всъщност отваря вратата към неговото въздействие и влияние над вас, към неговия контрол. Имайте предвид, че нарцисистът чрез контакта си с вас, чрез енергийната връзка с вас, продължава да ви влияе, продължава да ви манипулира и продължава да режисира вашите мисли. Съгласни ли сте с това? И тук е много важно да не се поддавате на изкушението да възобновите контакта си с него, връзката си с него, въпреки неговата харизматичност, въпреки обещанията, въпреки всичко това, което той ще ви обещае, ще ви предложи, ще се разкая. Разкаянието тук е театър. Знаете, че нарцисистът е изключителен театрален актьор с виртуозни качества, както и изкусен лъжец и майстор на изневерите и на всякакви манипулации. Тук е много важно наистина да не се изкушавате, защото неговото привидно разкаяние, неговото стратегическо извинение, което е изиграно, което е театър, което е роля, могат отново да ви накарат да влезете в неговия капан. И отново да се повтори нарцистичният цикъл, който започва с захарното шоу, лавбомбинг, след това обезценяване и след това отхвърляне. Имайте предвид, че второто протичане на нарцистичният цикъл е много по-жестоко и лавбомбинг фазата, заради която вие, вероятно, бихте го допуснали отново в живота си, въпреки разрушителната му роля в него, този цикъл, този етап, първият етап ще бъде изключително кратък, изключително непоследователен и много бързо ще се стигне отново до критика, до упреци, до манипулации, до газлайтинг и вменяване на вина. Така че ще се радвам да отговорите в коментари какъв е вашият опит с прекратяване на контакта с нарцисист и разбира се, в този труден процес, в този сложен процес е важно да потърсите своя ментор, да потърсите своя терапевт, своя коуч, който е експерт в областта. Не се колебайте да го направите, да ме потърсите за лични консултации. Харесайте това видео, споделете го за всички от тези, които имат нужда от него и разбира се, последвайте моя канал. С вас беше Наталия, коуч, ментор и консултант по личностно развитие.